Здравейте, приятели от VBOX 7, аз съм Napster и ето още един клип. Това са хеликоптери. Ще покажа изтребителите. Това са като оръжия някакви картечници. Перките. Това са такива. Това си е охотвоз. Това е самия хеликоптер. Два съм направил. Има място за още един. Това са новостите по летището, за които говоря. Че, ако съм говорил изобщо, че има вече места за кацане на хеликоптери. И сега нека ви покажа и това, изтребителите. Тук трябва да са 3 изтребителя. Да, ето ги. Пак това са някакви като картечници. Тук е място. Пилотската кабина. Крилата. Двигателя. Пак е лерон. Май за какво съм сложил, то не трябва да има. Няма. По принцип няма. Това мисля, че не трябва да има. Не. Да, точно. Ма не, това трябва да си е така, бе. Не знам, то третия го направих последен и може да не се е получил нещо, но важното е, че на външен вид са еднакви. И най-важното е, че му ме кяват. Лично. Ето тук съм пропуснал. Лито, да. И това са малките само. Това са изтребителите. Дано ви е харесал, сега ще направите клип как можете да направите хеликоптерите и това може да направи клип как да правите самолетите. Това е от мен за сега и до следващия път.